И към Пловдив, където протест блокира улици. Преди около час недоволството е на таксиметрови шофьори. Причината е увеличената цена на застраховката гражданска отговорност. От мястото на протеста включваме сега Благой Бекриев. Здравей! Здравейте от Пловдив. Градът действително е блокиран от протестното шествие на таксиметровите автомобили. Над 300 таксиметрови автомобили преминаха с надути клаксони и в огромна колона по централните булеварди и улици на града. Дойдоха и други техни колеги от останали градове на страната, за да ги подкрепят. Причината за недоволството има драстичното поскъпване на задължителната застраховка гражданска отговорност за таксиметровите превози. Увеличението на налога е между 3 и 10 пъти, като годишната застраховка в някои компании стига над 4000 лева. От Асоциацията на застрахователите за сега не дават обяснение, няма такова и от Министерството на транспорта. Таксиметровите шофьори заявиха, че готвят национален протест пред новото народно събрание и дори готвят блокада на столицата. Ето и още от исканията им. Значи протестът ни е напълно спонтанен с оглед на ситуацията, която се случи в от последните 10 дена, без причина, без нищо. В един момент се оказва, че някои от застраховките са скочили с 1000%. До момента плащахме около 280 до 300 лева задължителните застраховки за такси с местата. А сега в момента най-евтината е около 1000 лева. Има и компании, които ги предлагат на 3500 лева на кола за година, което е убийствено. Нито има някаква икономическа обосновка за това нещо. На базата на какво се дига? Ни повече 5-5 ли предизвикваме от останалите участници на движението? Какво? Цената за обществен превоз на пътници, превозно средство за обществен превоз на пътници е същата като за обикновен автомобил. А нашата е в пъти по-висока. То преди да дойде поскъпването и двама издържаме на тези цени, просто е непосилно за нас да плащаме каквито и да е било разходи. То не са само застраховки, то са гуми, то са горива, то са доста неща се натрупаха вече. Голяма част от колегите просто ще спрат да работят. Трябва всички хора пак да се дигнат цените и хората няма да могат да се платят.